Здравейте в блок 7, започвам нова поредица на Майнкрафт. Това е първи епизод. Ето ми нов скин имам. Така. Значи първо ще събера дърва, после ще окъртя тези овце. Там има такова. Не, ето го. Не, чакай момент. Да, добре. Ето тук има кол. Да, това е сид, на който аз играя най-често. Да, лагва. Много съжалявам, но ще трябва да си пусна малко мъгла. И ще събера дърво. Няма да взема онзи кол, защото аз знам къде другаде има, къде ще направя къща. Но няма да ви казвам къде е това. Вие сами ще видите всъщност така. От тук събрах 5 дърво, оттам ще събера може би още 5. Не, от тук ще събера още толкова и не, ще станат 11. Да, 6. От тук ще събера 11 и ще трябва да вземам от това дърво. Ама няма какво да ви казвам. Да, защото аз играя с 12 дърво. Така започвам. Свикнал съм. Защото преди просто чупех 2 дървета и те ставаха 12 и така по навик свикнах. Добра, или не стана точно така, както ви казах. Директно 12 взмах. И там ще ми бъде къщата. Да, аз не съм взела вълна от овцете. Добре. Кирка. Сега. От това ще направя кирка и меч. Така, кирка и меч. С който меч ще убия овците. 1, 2 и третата е тук. Арма. Добре, много бягат. 3. Връщам се при крафтинг тейбъла си. И си го взимам. Така, къщата ми ще бъде и там горе. Ено там. Сега. Там има кол. Няма да го взема. Там има една лава. Така. Тук на 5 напред. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 и още една трябва да изкопая. Да. Едно. И тук. Така. Сега да си направя. Опа. Това беше тъпо. Сега ще направя каменни инструменти. Лопата и кирка. Така. Сега. И тук са едно. И те са две по принцип. Сега. Ето така. Така. Тук да си наблюдавам и да взема кола, който има и тук. Ето го. Трябва ми просто. Защото без кола не става. Така, арбе, по-бързо събирай. Защото нямам време. Както знаете, с Bandicam, като се снима и клиповете не стават много големи. В смисъл 10 минути. Трябва да бъдат или трябва да се регистрирам в официалния сайт. Аз където се мъчих да се регистрирам, но нещо не ми се получиха нещата. Така. Ето тук ще наблюдавам какво се случва навън. Да, тук има кол. Ще го взема. Само е този страничния.
И напоследък не знам защо, но слънцето просто много бързо залязва. Така. И това ще си го взема вътре. Ще направя печка. Да, може би. Не. Добре. О, слънцето е там, значи имам още време. Да, сега тъй като съм слязал, ще отида да взема 4 пясък. 1, 2, 3, 4. И ще побързам, защото искам... Просто защото с бандикам, както знаете, 10 минути. Най-много. И предпочитам да свърша по-бързо. Сега ще оставя това стъкло да се пече, докато аз дооправям къщата. Така. Добре. Ще си направя торчове, за да осветя. Един тук, един тук, един тук и един тук. Легло. Оп. Той ще бъде тук. И врати също ще си направя. Ето, една. И още една врата. Така. Ще взема това стъкло от тук. И ще го сложа ето тук. Обаче ще ми трябва малко пръст, която ще взема от тук. 1, 2, 3, 4. Ето толкова масла. Мисля, че ми стига. Масля. Така. И както виждате, бързам, за да успея да свърша, преди да ми изтече времето. Така. И мисля, че... Не, добре. Сега... Добре. Не, тук нямам торчове. Така... Сега просто иначе няма да бързам толкова сега, защото не съм си засичал време и затова. Така. И това беше от първи епизод. Чао!